така, приятели, добре дошли във втори епизод. Това ние сме пак Никсен и Павел. И така, след това ще видите нашето. Този път това не е борба, а това е WWE Championship. И това е кетчмания, така както се казва Раф разбиване. В първична сила. И това тук сега излизат Роман Рейнс срещу Кевин Овенс. Така, аз ще играя в ролята на Роман Рейнс, а това тук ще играе в ролята на Кевин Овенс. Но не се знае кой ще победи. И Калисто ще участва, но няма да идва. Той ще бъде подкрепител на Кевин Овенс. Ще бъде менеджер. И така, приятели, отивам да се привлека, за да се леча като Роман. Здравейте, аз съм Гечи и давайте правим една борба в Кет. Кой води деца Недликовски? Аз, Торбалон. Бабо, да, миличък, а ти гони Баркър. Това е чудесно. Какво правите? Как може? DVD! Тя малко ще направи DVD, но какво ли ще направи Роман Рейнс? О, не! Кевин Овенс пострада. Той го изправя. Опита се, но какво направи Кевин Овенс? Като на Роман Рейнс. Какво направи? Това е DVD! И всички срещи завършват наравно. Използвай думи. Казвате. Кевин Овенс пострада. Господин Бекер, пациенти ви очакват. Той го удари! Но какво ли ще направи? Това е ужас. Все още той се държи за лъжето. Но какво ли? Какво ще направи? И това е. О, не! Я камерата малко надолу да се вижда. Ще дойде. Ще ме харесате. Утре в 11 в парка Пиемонт. Той ще бъде там. Чао за сега. Парк Пиемонт. Захват! Кой беше? Проучване на пазара. Видите на хората по време на вечери. Добре, деца. Сядайте. Искам да си снимам. Трябва да знаете, че нямах никакво намерение да напляскам. Роман Рейнс! Но го заплаши. Какво ще направи? Но той не знаеше. За това се Не! Това е изглежда супер. много! Благодаря, скъпи. Тъжък захват! Запредаваме! Повтарям ви! Смехите ви, но... Така се хранят. Когато Мик Флори беше предсакал на Стефани Макмен, до тогава Роман Знаеш ли, Парк? беше срещу Много Гробаря. се постара да направи рецептата точно В като разбиване! затова Но сме какво длъжни ще да направи? и да ни хареса. Толкова си мил. Мисля, че Кевин Овенс се отказа, но какво ли Кой друг иска ще пица? направи? Здравей. Стоиш тук от часове. Това е игра ли? Ли натискаш? Не, край на играта. О, не! Мисля, че това е Стенцина Ерикон. Стенцина Ерикон. О, не! Някога Не, оказва се, че не са Стенцина Ерикон. Познаваш ли жаргон? Какво ще направи? Вражасен. О, не, това нека се ги забравя. Даже когато ги ядоса. Искаш ли когато се близки да поговорим за това? Но няма да ме слагаш да с... Бягай. Добре. Извинявай, че онзи ден те изложиш. Супер! Кой ден говориш? За тази нея. И още нещо. Онзи
Чуй ме, какво ти да започнеш? Аз мога да го довърша. О, гиш! Защо чувствам и настъпи на лъвко мълчание? Мисля, че хрона Рейс Ще дойдеш ли на тежко това? го заболява. Но какво? О, не. Надявам се да Не, не не, види не. там. Той те Това мисля, че е захапката на кота. Дали той ще може да я фане? Уау! Кота стартувай! Уау! Тони, днес ще направиш ли 900 или ще ни покажеш нещо ново, с което ще ни вземеш акъла? Може да правя 900 и да те татуирам до... Хайде, закъсняваме. трябва да виждам. За това не знам песен. Не. Хрона Рейс превърна Кевин Оуенс. Разкажи ни за вечерта. Мисля, че ще го прецака. Не го бях планирал. Или пък ще го спива. Но бях направил... Какво е това? Това е Супермен! Не можа. Щеш да направи Супермен клише. Едно! Съжалявам, че закъснях, проблеми с мотора. Аз съм Арти Декър. Две! Как си, брато? И аз Ти си Арти Декър. Явявам се послушвам. Конкуренти ли сме? Надявам се, че не. Карл Хъстовец! Кевин Оуенс прави опит за душ. Едно, две, три! Човече, кое е купето? Менеджерът ми. Много пъти. Не угасваща си ти. Как ще ходим? Как ще работим? Как ли клипове си правиш? Упражняваш Да. да ти И импровизираш. без да го качваш, ясно ли? Каквото виждам. Е как защо? Супер. Това е моят профил. Детето не може да остане. А, не! Добре, отиваме там. Всичко ще е наред. Карл, трябва да виждам. Само една минута и не можеш да пишеш колкото си искаш. Това да беше хубава. Добре, почвайте. Здравейте! Денят е прекрасен. Благодаря ви, че сте тук. Какво? Той приключи. Добре. Дайте ми още Това е Ларба! Сената си е. Кевин Оуенс! Добре, чичка, не О, изоставай. не. Готови? Започва се. Епично е. Очакваме да ви изпратно превъртане с километър 540 и хващане на линия номер 7. Виж още ти е малко. Арестуваха братовче в метрото за хващане на линия. Къде седи за него според сега ми е тежко на Може ли да ми питам е нещо? лошо. Да. Как се упражняват тези неща преди да станеш добър? Казваш си, ще пробвам, а някой да донесе. Опит за душ! Едно, две! Лампата хлапе ли е? Така се. Всичко чувате, маймун ги знам аз. Всичко чувате от външния свят. Какво правиш? О, не! Това се опит за душ! Пак ли за този стегли? О, не е опит за душ. Колко стана? Това е за какво? Залягай! Тихо. Не бяха 700. Не. Няма да се Или измъкнеш. 600. Няма да се измъкнеш. А да, бяха Да се 800. отдавам. Аз Кевин Оуенс! 100, стана Направи нещо много 700. опасно. Знаеш ли? Карл ми каза да го направя. Трябва да видите си Аз жени. мисля, че Карл не ти е особено като за Трябва да се удари. усещания. Не. Ти да започнеш. Това са моментите. Даже не ми стегли. Нека си двойка се направи. Пием. Грижа за теб, но не се справих добре. О, не. Съжалявам. Съдята прави, който да стане. Ще ти е благодарен. Значи свършва. Едно. Дома. Не казваш на никого за Ние това. не следим. Колко е? Да, председател. Къде е? Към 2 часа. Хайде. Как си му? Да не мислиш, че не знам. Тази път не можа. Той е дете. Едно не можа. Така ли? Погледни го. Не го. Тернер. За какво говориш? За Тернер. Дал си му гениален съвет. Кевин Оуенс, Здравей. какво прави? Кевин Оуенс. Кажи ми. Отвърна
виновен. Какво прави Кевин Ти Оуенс? си нещо, не правиш. Ще се справи? Добре, виж. Какво ли прави? Божко, все по-трудно ми е да се ръководя. Добре. Може ли да споделя нещо с теб? Да си остане между нас. Не казвай на никого. Говорим си като мъже. На твоите Леле, си бях че срамежлив, защото бях нисък. Не говориш с никого. веднъж И самочувствието ми. Круше! Как ще го нарежеш то? И чувстваш ли? Така ли? Само че не бива. Ти си чудесно младе. Ще ти пусна. Ей, къща, искам да пусна нещо. Не, бабата дадах ми. Аха, ясно. Когато ти за пръв път, разбрах. Да видим повторението. Разбрах, че трябва да стана бейсболен коментатор. Нямаше значение какво мисля. Изстрелът, който се Да видим повторението. Точно така. Ще ти разкажа за него. Ела, да седнем. Прави. Искаш купирам шем от мен. 1950. Купирам шем от мен. Два отбора. Доджерс. И как лапе? И как лапе? като Люк Скай. За това лапе. Купиране. Това не е купиране. Последния матч ще се реши кой ще играе за световната купа. Светлина, не угасваща свечи, Исусе царува, сърце стои. Първа и втора и Били Кокс. Затвори очи. Хайде, затвори ги. Затвори ги. И ще го видиш. Коефициентът му е О, не. 292. Гранамейско заблати ламото. И ще И пише това е. ако Томсън прави далеч от топка. Две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, 10. Боби Томсън забрави топката ни в трибуните от левата страна. Кога ще направи опит? О, вече не. Каква радост! Последна фаза! Аз не иска да ги видиш. Не мога да повярвам. Не мога да Стане повярвам. лошо, нали? Спечелиха срещата с 5 на 4. Няма да дам. Боби Томсън на раменете си и го изнасят от терена. Така се роди мечтата ми. Не. Всъщност, Мисля, че той прави заплата на Крис Джерико, откакто Кевин Оуенс беше заключен в клетката. О, не! Стрелите Ларкън! О, не! Кевин Оуенс се превърна. Какво мириш? И от маската, и от боята, дето имаш и олио. Как се на обожето да го видим? Не. Това е с опит за душ. 1, 2, 3. Цън. Не. Добре, няма Кевин Оуенс младежка си се отказва. Тя дава точки Не на искаш Шахер, да победи. където има курс с Сара Ченка и студии. казах. Влизат в Берлинската филхармония. Аз най-много искам да спя в нея. Да, няма да се прави. Също ако не Като AJ Styles. Ти, бабче, айде да едете. Нарича се ритни консервата. Опит за душ. Кевин Оуенс. 1, 2, 3. Цън. Затова му викат на пън. И това беше всички от нас. Без да И докосваш чао. друг крак.